А днес ще обсъдим наднорменото тегло, затлъстяването, синдрома на поликистозните яжници и връзката с менструацията. Здравейте! Аз съм доктор Анна Йорданова и съм лекар със специалност хранене и диететика. Когато имаме консумация на високовъглехидратни храни или храни с висок гликемичен индекс, имаме повишено синтеза на инсулин. От тази гледна точка веднага имаме повлияване и развитие на синдрома на поликистозните яйчници, заради което много често имаме проблеми с менструацията и в последствие също така и с зачеването. Но когато редуцираме тези въглехидрати, когато увеличим многократно храненето в посока здравословно, разбира се, и направим 4-кратно хранене през деня, тогава тези поликистозни яйчници, този синдром се намалява значително, намалява инсулиновата резистентност и съответно имаме и много по-големи шансове за забременяване.